Ти взела добра тица, се проведе турнира по лека атлетика, академик. Националът Георги Иванов постави нов рекорд на България в тласкането на гюле и постигна резултат от 20,82 метра. Лекоатлетът подобри с 1 см собственото си върхово постижение, поставено през януари на откритото първенство на Румъния в Букурещ. Иванов ще стартира и на националния шампионат в петък, където се очаква отново да направи атака на рекорда си. Българинът се изкачи от 6-та на 5-та позиция в световната ранглиста за сезона. В състезанието участваха добричлиите Галин Костадинов и Станимир Пенков от клуба Добруджа 99. Костадинов се нареди втори с 15,01 метра, състезателят му Пенков стана трети с 11,25 метра. Очаквано Ваня Стамболова спечели бягането на 1000 метра. Състезателката на Георги Димитров измина дистанцията в зала Добротица за 2,42,76 минути. Припомняме, че националният рекорд в дисциплината е на Цветелина Кирилова, 2.40 15 минути от 2003 година. Добричлийката Милица Мирчева и Марина Петкова Ваклина изпълняваха ролята на пейсмейкъри, като Мирчева води темпото до 600 метра, а Петкова Ваклина до 800 метра, след което се отказаха. Втора в бягането финишира Моника Георгиева, 2.49 14 минути, а трета се нареди Християна Брайкова, 3.13.04 минути. Лекоатлетът на клуб Добруджа Добрич Страхил Стоянов завърши четвърти на 60 метра при юношите младша възраст, а добричлият Пламен Петков грабна бронзовия медал на 1500 метра на държавното първенство за юноши до 16 години. Добрич е домакин на държавното първенство по лека атлетика на страната ни.